Тук мисля, че моята приятелка и снимачния режисьор и той, дето наблюдава дали идва, мисля, че го видя. Той ето там стои и си пие във фантата. Само да кажа, мисля, че или съм психично болна, нещо. Не ми бърде ръката. Или съм психично болна, или ми се привидял, или наистина съм го видяла. Чакайте. Чакай, виждах, че му е ръката, боже. Ама Митко каза, че на втория етаж видяло да му виси ръката. На третия. Е там. Приятели. беше в тавана. Там има влиза. Там, където... Да, наистина на всеки етаж, както виждате, там. И ето там, където казах, че е просветлението. Обаче това не трябваше да е шега, защото той мисля, че наистина минава оттам. И сега, айде пак да влезем, да проверим. Добре, няма да проверяваме, но трябва да поне... Момичета е там горе, има някаква врата. Да, наистина! Вижте хора! Там има някакво си такова, като... Буквално е нещо. Вики! А? Вики се разглиси там! Къде? Бате! Да! Защо виж? Ама това защо пред майстите като са го строяли? Примерно, виж ли тези точки? Да, ето там, приятели. Виждате ли? Ето тези точки там. Ето ги. Ето там. Мисля, че го видях за градата е там. Точките. Това... че ли това може да е жертва на това черното, нали е черно и може да му е черна устата. И това може да са от пръстите на хората.